Кой е най-добрият хормон? Здравейте, приятели! Кой е най-добрият хормон и моя секрет номер едно за постоянната ми целогодишна форма ще разберете от това видео, ако го изгледате до края. И може да изгледате напълно цялото видео безплатно в YouTube и Patreon. Здравейте, аз съм инженер Никола Гюлеметов, президента на Lab International България. Вашия безплатен гайд в фитнес, хранене, тренировки, всичко свързано с фитнеса. В този случай ще коментираме този суплемент или пептид, така наречен вид растежен хормон, Human Growth Hormone, Мартен. Това е моят секрет номер едно. Изгледайте видеото и ще разберете какво представлява, как се използва, как се поставя и защо аз съм в такава форма от 2 години, постоянно, целогодишно, релефен, жизнен и на 51 години. Мартен. Най-добрият растежен хормон, който съм използвал аз през целия си живот. Повече от 20 години, знаете, се състезавам. И сега ще ви отворя да ви покажа вътре какво има. И ще обясна. Ето, отварям го, вижте. Така, има вътре 2 шишенца, готов разтвор, сертификат за качество, рецепта с баркод, с всичко. Ето, вижте, още едно шишенце има. 2 шишенца по 50 интернационални единици има в всяка една кутийка. Така, как се употребява и по колко и за какво? Първо, слага се подкожно с една инсулинова спринцовка, изтегляте част от разтвора и го поставяте около пъпа или в паласките, там където имате мазнини. Кога? Ако искате за антиейджинг, вечер преди сън. За жени 2 единици, за мъже 3 единици. Това е минимума, който трябва да се поставя за такива като мен, които са на 50 години и растежния хормон им е на 0. Вие трябва да го замествате с някакъв растежен хормон, защото говорим anti-aging, това значи забавяне на процесите на стареене, регенериране на кожа, кости, стави, коса и така нататък. Това са всичките ползи от растежния хормон. Сега, ако вие искате и сте по-млади, но пък да стоите релефни и по-във форма, сутрин на гладно, пак за жените 2, за мъжете 3 единици. Това е минимума, който се поставя. Примерно, преди да си го поставите вечер, 2 часа не трябва да сте яли. Ако си го поставяте сутрин,